Здравейте, аз съм Тото и това е Underground, предаването за български Underground, което вие гледате всяка седмица, без миналата седмица, но миналата седмица решихме да направим нещо друго, което е започваме да пуснем епизоди в началото на седмицата, за да може да започне седмицата, вие да си кажете еха, колко гадно понеделник, вторник, който ден го пуснем, сме и да си кажете оф, но знаете ли какво ще е много хубаво да видим един епизод от Underground. И за това гледате с Underground, прави се допълничето, кефите се и знаете, че петък ще ходите на... Сега ще ви кажем какво ще ходите петък. Малко новини. Миналата седмица в Фейсайда на Mixtape 5 Григовор и Гена пуснаха своят албум Fall Start, където вече не можете да си купите, защото всички бройки бяха изкупени на място. Anyway, очакваме нови бройки съвсем скоро. Може да чуете вече 3 трака от албума, като на вашия водещ любимия трак е на един дъх, така че чекнете него специално. 2 пъти. Тъп! Много малумени могат пуснаха нов албум, за него повече инфо съвсем скоро. Бъбаница на хиляди започна поредица от дъмороци в YouTube, можете да го чекнете в YouTube канала на Rock School. Сада Фенса открил и Хелветика. Ако пък сте по-пънк, рок, поп-пънк нещата, Plastic Wolf в строежа, пак сряда. Четвъртък Street Dusty River в Swinging Hall. Също така четвъртък имаме Денис Апов в Anormal. А петък имаме Back to the Unity, един от най-големите хип-хоп евенти в БГ, където ще има бате, който се сете, ще има Тила, ще има Секта, ще има Soul, ще има Ефект, ще има някакви хора, които не мога да сети в момента, идиотски много хип-хоп хора. Ще струва 12 кинта на предварителна продажба и примерно 15 кинта на място, ако станат места. Мястото е Mixtape 5, зала А, като Анархия и безвластие, а логопече са там. В Бургас, бар без име, открил Хелветика, бум, тази събота, петък, Бургас, мъкши. След това имаме ска пънк ситуация в любим наш Пловдив. Имате той ретекс плюс нещо цветно. Събота, Пловдив. Нашите приятели от Brightside ще свират заедно с Moist и Levity, Майна. Отивате до Пловдив или пък не отивате, защото в София имаме рожден ден на Савич Равич. Бандата създала песента, която всеки един Underground позор знае, а именно идва кварталния. 8 години, Savage Ravage, заедно с BFDM, Anti-Future, които ще пуснат новото CP в Bandcamp деня преди това, и Rejection, Grindhouse, вход. А какво ти пука, бат? Savage Ravage 8 години, отиваш и не питаш. Неделята имаме събития в стейджа, отивате там, пиете 2 бири, запознавате с бандата на живота си и след месец пускате първото CP, след 2 месеца 4 албума, след още 6 албума статия във вестник. А след това с вашите добри приятели от вашата нова банда, чисто новата ви рок, метал, пънк, каквато банда искате да имате, не знам, няма представа. Може да отидете да пиете още няколко 400 000 милиона бири или сокчета, не е задължително бира, носите си новите EP-та там и ги подавате в фенса, където ще свират Zippers и след това ще има jam session на наркомани. Това беше всичко за нас тази седмица. Очаквайте ни следващия понеделник, вторник или сряда с още яки неща. Харесайте, коментирайте, споделете, абонирайте се. Харесайте ни във Facebook, Instagram. Нямаме Instagram. Хей, ще направя Instagram. Много приятели пълни с идеи и мислите тушират лудостта си с шишета мастики с лесните кинти в ръцете протрити чезнем в тълпите от честни бандити, но сме щастливи излезем ли чисти. Не мога да спя,